Здравейте, драги приятели! Аз съм Илиан Маринов от FlashGate. Тук се говорим за предприемачество, иновативност, България, бизнес и тем подобни неща. И днес, като една много важна тема, въпреки че може би не сте замислили никога, ще се говорим за това колко точно е важно и смислено да си имаме тефтер, дневник, наричайте го както си искате, и да го използваме. Аз лично вярвам, че е много полезно, но не бях човек, който използва такива неща. В края на видеото ще ви дам и друга алтернатива за тези, които не могат да се адаптират към или да се реадаптират, отново да се адаптират към хардуерния дневник или тефтер. Но сега искам да ви дам 5 причини, поради които аз в моя личен живот и моята работа съм извлякал позитиви от това да имам нещо, на което редовно да се записвам неща и да го използвам. Ето, в случая, за да направя това видео, аз всъщност имах една идея. Имах идеята за това видео и си я записах тук. Защо? Защото може би когато записвам видеото, няма да си спомня за всички тези 5 причини. Трябваше да помисля по какъв начин точно ми е помогнало да ги запиша, за да мога сега да ви ги разкажа. Съответно, първата причина е да не забравяме. И звучи като нещо много просто. Еми да, можеш да запишеш където и да е, или на телефона. Но е малко по-различно, когато пишеш върху хартия. Но това е най-простата причина, най-елементарната причина, да не забравяме. Съответно, аз си спомних, че трябва да направя това видео, защото имах една добра идея за видео, но какво точно трябваше да обяснявам? Ами ето го тук. Тук са ми 5 точки и тази беше първата. Но втората е свързана с тази първата. Ако аз искам да направя това видео или имам идея за бизнес или за развитие на част от бизнеса ми, това включва структуриране на идеята. Или иначе казвам, не просто да запишем нещо, а да го запишем, да го гледаме, да го структурираме по правилния начин, за да бъде по-лесно смилаемо след това, когато го погледнем, искаме да се спомним и да действаме по въпроса. Съответно, аз не само съм се записал идеята за това видео, а съм е структурирал в една определена последователност, за да има някаква логика. От най-елементарните причини до малко по-сложните. Нали? В момента говорим за видео, но разбира се, можем да говорим за каквото и да е друго. Идея за това как да промениш нещо в работа си, в живота си или каквото и да е, можеш да я запишеш, да я структурираш и след това да я реализираш по много по-лесен начин. Това е втората причина. Но отиваме към малко по-интересните вече. Причина номер 3. Пази се история. Не само в този тефтер, който ви показвам. Аз мога да го приключа, да го изпиша целия, да го приключа, да го затворя и да го пребера някъде. Окей, много хора биха го изхвърлили или биха го прибрали просто така, без да замислят за някаква ясна причина. Но трябва да ви кажа, че дори и преди да не използвах редовно тефтери, си записвах неща. По такъв начин, че аз сега мога да погледна тефтерче, което пазя над 10 години вече и където съм си записал какво правя, какви са резултатите от това, което правя. Точно когато започвах с предприемачеството, тази дума е много мръсна като че ли вече, точно когато започвах да измислям какво да правя, как да работя за себе си, започнах, правих неща и започнах да печеля пари. И на базата на това какво съм постигнал и колко пари печеля, си бях направил структура, записал съм си датите, всяка година, януари месец, си записвах какви са резултатите от работата ми и това как е повлияло на приходите ми. С едно изчисление, колко точно трябва да се умножат резултатите, за да постигна целта от приходи, която съм се поставил преди 10 години. Разбира се, тази цел вече съм я прескочил. Прескочиха преди години, но мога да се върна, да видя как съм мислил тогава, как съм си правил сметката, доколко вярно се оказва това и да оценя сам прогреса на работата си. Това мисля, че е изключително важно, защото на английски казват, в света на предприемачеството, на английски казват If you can't measure it, you can't improve it. Или you can't control it. Или иначе казвам, ако не можеш да го измериш, ако не можеш да измериш едно нещо, не можеш да го контролираш и съответно не можеш да го подобриш. Толкова е просто. Нали? Съответно, третата причина е това, аз мога да измеря какво съм правил преди време, преди месец, преди 6 месеца, преди 2 години, преди 10 години, какво съм имал в главата, какво съм правил, какви резултати давал и къде съм сега, за да измеря тези резултати по-глобално. Точка номер 4.
визуализация. И въпреки, че това също е един много странен термин, който се използва за различни ситуации и вярвания, визуализацията може да бъде нещо толкова просто, като сега ще ви намеря място, където съм визуализирал. Окей, тук имам визуализация на едно видео за YouTube, което прилича на обърната пирамида. Това е структура, но визуално съм представил нещата, така че когато аз ги начертая дори във видеото, аз да знам какво правя. Някак другаде, тук имам визуално разпределение на различните услуги, които предлагаме и приходите, които получаваме от тях. Тук имам визуално разпределение на фрейминг, или иначе казано, как да записваме видео по такъв начин, че с един запис да можем да го изрежем, за да бъде квадратно за Instagram публикация, хоризонтално за Facebook или YouTube и вертикално за Instagram и Facebook Story. Окей? Съответно аз съм правил някакви изчисления, чертежи, мерки, проценти и пиксели, за да мога визуално, когато го видя, да придобия представа как точно трябва да се случи това. Стигам до определени изводи, проверяваме дали това можем да го реализираме с оборудването, което имаме, или трябва да купим ново. И ето ти как, визуализирайки проблема, можеш много по-лесно го разрешиш. Това беше четвъртата точка, но петата и тази, която най-много ми е помогнала, е следната. В ежедневието си аз имам много задачи, за които трябва да мисля и които не трябва да забравям. Окей, оставяме на страна факта, че мога да си ги запиша. Но когато аз си лягам или когато съм в неработно време, така да се каже, не че имам работно време, но примерно хафам, вечеряме, семейно или съм с приятели, през цялото време на бекграунда на съзнанието ми, аз си повтарям тези задачи, защото знам, че всяка една от тях е важна и ако аз забравя само една, може да доведе до доста сериозен проблем. Или каквото и да е. Съответно, когато ние правим това, правим също, което прави RAM паметта в един компютър. В компютъра има два вида памет. RAM памет и хард диск. На хард диска се записват абсолютните неща, нещата, които са така и трябва да останат така. В RAM паметта се съхраняват временно нещата, за да могат да се изпълняват задачите. Съответно, тази RAM памет я имаме и ние. В ежедневието си нещата, които помним. А паметта ни за миналото, спомените, които имаме, те са като хард диска. Съответно, случва ли ви се компютъра да работи много бавно и някой ваш приятел, който разбира от компютъра, ви каже: братле, трябва ти повече RAM памет. Защо? Защото се опитваш да правиш много неща и компютъра, за да може да поддържа всички тези задачи постоянно, той трябва да има повече памет, за да не ги забравя. Защото да ги забравя означава да ги запиша в хард диска и да се ги спомни означава да ги прочете, а четенето от хард диска е много бавно. Съответно, тази временна памет, ежедневна памет, я натоварваме с професионални задължения и задачи. Те остават и се въртят тук. И ако имаш някакъв вид бизнес, какъвто и да е той, или подобен вид задачи, ако изпълняваш, със сигурност знаеш за какво ти говоря. Ти си напълно спокоен уж в ситуация, в която не би трябвало да мислиш за работа, обаче ти ги премислиш, за да не ги забравиш. Тук идва големия трик. Ако само ги запишеш тук, самото действие на записване на тези задачи или дори проблеми, на които дори може в момента да нямаш разрешение, самото физическо действие на записване освобождава съзнанието. Това не е базирано на някакво вероизповедание или философия. Това го чух, гледах някакви видеа в YouTube, реших да го пробвам. Пробвах го и е невероятно. Поне аз съм такъв човек, че много ми тежат всички тези неща. Лесно достигам до бърнаут, когато имам много задачи в главата, а няма как да ги изпълня всичките за 10 минути. Трябва ми примерно седмица, за да ги изпълня, но не трябва да забравям нищо. Само записвайки ги, на мен ми улеква. Разбира се, след това аз мога да се върна и да ги прегледам, така че да не ги забравя и да се ги изпълня. Но самия процес, това е най-важното нещо, заради което аз използвам този тефтер. Много ви го препоръчвам.
не самия този тефтер, а просто да се записвате на нещо, което можете винаги да носите със себе си. Преди имах друго тефтерче, малко по-малко, което влизаше в задния джоб на дънките ми и химикала също, така че ги носих там. Това влиза перфектно в едно допълнително джобче в раницата ми до джоба за лаптопа, така че винаги е в раницата ми, аз винаги се движа с раницата си, когато излизам до където и да е, с изключение до магазина. Понякога и до магазина хора с раницата, за да не купувам турбички и да не замърсявам околната среда, така че на практика почти винаги е с мен. Винаги мога да се запиша нещо, или ако ми се обадиш по телефона и ми питаш нещо завъртяно, мога да ти кажа секунда, варя тефтера и ти отговарям. Та това бяха 5-те точки, но изчакай. Аз не съм нито на страната на 100% хардуер, или иначе казвам 100% физически носител за записване. Не съм и на страната на 100% дигитално, всичко да е от телефона, а съм някъде по средата. И затова смятам, че мнението ми е ценно спрямо това, но ако ти си човек, който не може да свикне с това и просто не е неговото нещо, е напълно разбираемо. Няма защо моят начин за справяне с определени проблеми да бъде перфектният начин за тебе. Затова ще кажа и каква е любимата ми апликация за водене на записки, структуриране на идеи и включително правене на списък за покупки, когато отивам в магазина. Това е апликацията Evernote. Възможно е да не си чувал за нея, въпреки че е най-известната и най-функционалната, въпреки опростения и дизайн и интерфейс. В описанието на това видео ти слагам линк към Evernote, който можеш да го отвориш, да се регистрираш и да го използваш в браузъра, като програма на компютъра и на всяко Android или Apple устройство, преносимо като телефон, iPad, таблет, Android или каквото ли е друго устройство. Така че, примерно, да си направиш списъка за пазар на компютъра, защото примерно ти е по-лесно, но отиваш в магазина, вариш си списъка на телефона и имаш тикчета, за да си отбележиш какво вече си купил и да можеш да ги отделяш нещата, да ги разграничаваш. Но има много други функции, в които не искам да навлизам сега, просто ти го споменавам, ако идеята за водене на записки ти се струва атрактивна, искаш да пробваш, но абсолютно отхвърляш идеята за физически тефтер. Това е окей, пробвай Evernote. Надявам се това видео да ви е било полезно. На мен лично тези неща ми промениха много живота и ми го улесниха. Така че надявам се да са ви помогнали и на вас. В следващото видео ще говорим за други интересни неща, така че ако сега пристигате в канала за първи път, не забравяйте да се абонирате и да кликнете върху магическата камбанка, която ще ви извести всеки път, когато качим едно ново видео. Аз съм Юлиан Маринов, това беше всичко от нас за днес. Това оказах по новините. Аз съм Юлиан Маринов. Това беше всичко от нас за днес. Ще се видим съвсем скоро в следващото и до нови срещи. Чао!